Здравейте! Днес ще разберете защо Таро оживява е книга, която се преживява. Ще ви прочета отказ от една от главите, в която ще разберете как се раждат илюзиите и онази тиха болка, която наричаме любов. Елиза героинята приема забележките на човека до нея, Виктор, за грижа, вместо да ги види като начин за контрол. Превръща неговата критика в нежност, защото така и е по-лесно да запази илюзията, в която тя вярва, че така е обичана. Вярва, че ако разбира и прощава, ще заслужи любовта, която й липсва. Главата е 19 между редовете на любовта. Забележките на Виктор за реда бяха част от ежедневието им, предвидими като утренно кафе. Понякога я дразнеха, но с времето Елиза се научи да разбира, че за тях се крие нещо по-дълбоко от обикновената педантичност. За тези забележки стоеше мъж, който знае как да я накара да се чувства специална по хиляди други начини, които нямаха нищо общо с подреждането. Всяка сутрин, докато тя приготвяше закуската, размятайки съдове и оставяйки следи от брашно по плота, той се промъкваше зад нея в кухнята, прегръщаше я през кръста и я целуваше по врата, шепнейки: „Добро утро, драма Куин!“ Измисли и прякора заради нейната чувствителна природа и склонността й да преживява интензивно всяка емоция. Още от началото на връзката им забеляза как тя може да се разплаче от трогателна сцена във филм, да се разсмее до сълзи от малка шега или да се притесни до безсъние за незначителен проблем. Вместо да я критикува за тази емоционална интензивност, я олицетвори в нещо красиво между тях – драма Куин. Казваше той с нежност, която превръщаше потенциалната критика в израз на обич. Тогава тя си спомняше защо се влюби в него, заради начина, по който можеше да превърне и най-обикновения момент в нещо магично, да приеме нейните особености не като недостатъци, а като част от това, което я прави специална. Прехвърляме се на друг отказ. Спокойствието на момента се наруши едва когато влязаха в стаята на Дани. Интимността отстъпи място на обичайния танц на различия. „Защо пак не си оправил леглото?“ попита Виктор Елиза, вдигайки смачканата завивка с характерния жест на търпеливо раздразнение, който тя вече познаваше толкова добре. Въпреки критичната забележка, в съзнанието й изплува споменът от предната вечер, как след като Дани заспа, Виктор я прегърна на дивана, галяйки косата й, и каза колко се възхищава на търпението й с Дани, и се възхищава, че никога не губи чувството си за хумор, дори когато е изморена, колко обича начина, по който се смее на шегите на Дани, дори ако ги е чувала десетки пъти. Тези мигове на дълбока интимност винаги я караха да се чувства обожавана. Въпреки привидното спокойствие, познатата празнота се надигна в гърдите й, резултат от безбройните критики и недоволства, които понякога засенчваха добрите моменти между тях. Но дори в тези моменти не можеше да отрече дълбочината на чувствата си към него, заради грижовността му, когато беше болна, заради безкрайните им разговори до късно през нощта, когато споделяха страховете и надеждите си, заради общата им любов към природата и дългите разходки в планината, заради искрената му загриженост към Дани и начина, по който го слушаше внимателно, когато говореше за училище. И един последен отказ от тази глава. Виктор я прегърна и заби нос във врата й. Жест, който я разнежваше и носеше усещане за защита и обич. Топлият му дъх провокира приятна тръпка по кожата й. Елиза се сгуши в прегръдката му, долавяйки позната топлина на тялото му. Топлина, която асоциираше с завръщане от дома. Колко пъти тази прегръдка я беше успокоявала след тежък разговор с Алек или след дълъг изтощителен ден в работата. Колко вечери бяха прекарали така, обсъждайки мечтите си, бъдещето, как искат да отгледат Дани и желанието им за още деца. И така,
Докато Елиза се заопитва да запази хармонията, тя всъщност започва да губи себе си. Това е една книга, чрез която можеш да се научиш да четеш между редовете. Тази глава носи енергията на обесения от Таро, както и на седмица чаши. Обесения, защото тук виждаме жертвата и старанието да приемаш, да разбираш, и седмица чаши, илюзията, в която си избираш да вярваш, за да не се сблъскаш с болезнената истина.